Здравейте хора, аз съм Боби Бурята и днес ще ви покажа един мод. И да започваме. Пишете долу в коментарите, ако не искате този мод, ще оставя линк към ето тези модове. Ако искате, пишете долу в коментарите и аз ще направя друг клип пак на модове. И сега дето го изтеглях този мод го няма. Драконите... миньоните ще ви покажа. Този хак е много интересен. Ето сега ще ви покажа. Само ще изчакам да зареди. И айде, почнем да се зарежда. Ето хора, аз играя версията за компютър. Ако се чудите пак откъде да се изтеглите, ще оставя в друг клип линк. Гледайте го и ще може да се изтеглите ето тази версия за компютър. Ето това е лък. Но ето вижте го какво представлява. Само ще пусна малко. Чакайте хора малко, че... What? Ето ги всичките яйца. И хора, ако се стегнете тази версия, аз вчера видях, защото вчера се изтеглях. Ако изтеглите тази версия, ще видите, че има и ново яйце. И сега ще ви покажа и него. Айде, готови сме. И ето лъка. Чай малко да се намаля звука. И ето го. Това представлява. Ето вижте. Ето вижте, ето това е новото яйце. Това са папагали. Миньони. И това са хората, които бият миньоните. И папагалите, като най-наглите, се смеят. Ако искате да се стеглите, още един път казвам, ако искате да се стеглите този мод, просто отидете долу в описанието и там ще има... И там ще има линк към мода. The fuck? Това е лък.
Oh yeah! Huh? Yeah. Ale ne! Дай надолу. Някакви индийци там говорят. И хора, между другото да ви кажа, благодаря ви за тези 300 абоната, 300 гледания. Ще оставя линк и към стария ми канал. И да, хора, общо взето това беше. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за още такива клипове. И чао!